Здравейте тиктокаджи, здравейте колеогурбечи, добре дошли в вечерните новини по гурбет и ади ваким почваме. Почваме с Белгия, където синдикатът на железничарите Метис Протек съобщи, че на 23 март започват 7-дневни стачки. Внимавай, 7-дневни стачки на железничарите в Белгия. Очаква се да бъдат отменени много от влаковите направления, обаче не се очаква голям хаос, защото синдикатите заявиха, че за сега работниците ще стачкуват поетапно. И ако исканията им не се удовлетворят, ще ли да преминат на масови стачки. Онзи ден в Белгия пристигнаха и 84 палестинци, повечето от които са ранени жени и деца, които трябва да се лекуват в Белгия. Обаче операцията по извеждането им от Палестина закъсня с една седмица, заради допълнителните проверки, които наложи Израел там. А в северната част на Холандия щетите, нанесени от диви гъски на земеделците, е надхвърлила вече 10 милиона евро. Специалистите казват, че популацията на гъските там се е увеличила с 40%. И за да се намери пак старият баланс, е трябвало да се избият 60% от тях. 40% се увеличава, но 60% се избиват. Както и да е, след 4-5 години пак ще се увеличат. А това 60% е било еквивалентно на 80 000 гъски. Всеки е с дертовете си. Пак в Холандия, всяко едно на 15 семейства или общо 650 000 домакинства през 2025 година ще ли да изпитат енергийна бедност. Що е то енергийна бедност, курбечо? Ами той е един такъв нов термин. Енергийна бедност, който се получава от непрестанните увеличения на енергията. Енергия във всякакъв смисъл. Ток, газ, бензин, общо. Та 650 000 домакинства ще ли да изпитват затруднение при плащането им. А иначе там репортерите са направили сметка, че през 2023 година холандците са плащали най-много за електричество. И цените тогава са били по-високи. Какво ни говори това? Ами че покупателната способност и на холандците е намаляла. Пак в Холандия. Готви се закон за продажбата на цигари и вейпове на лица под 21 годишна възраст. Там според изследванията на института Тримбос, всеки пети младеж е бил пристрастен към тях. Или към цигарите, или към вейповете. И че миналата година 58 деца на възраст между 13 и 16 години са били приети в болниците след употреба на вейпове. Вейпове, които са били нелегални, а тези нелегалните вейпове са били пълни с тежки химикали и канцерогенни вещества. Лекарите и без това се съмняват, че много повече младежи имат здравословни проблеми заради тях. А във Франция президентът Макрон каза: връщането на задължителната военна служба не е съвместима с модела, който имаме сега. Нашата армия е професионализирана и приемането на близо 500 000 новобранци не е нито ефективно, нито реалистично. Нашият резерв на въоръжени сили е напълно достатъчен да се справи с всякаква заплаха. И така според мен Макрон мисля, че сложи точка на споровете около връщането на задължителната военна служба. А иначе в Германия през седмица според да върнат казармата. Може и да я върнат, защото армията на Германия е къде по-малко от тази на Франция. Или ще си направят още по-многочислена професионална армия, или ще върнат задължителната казарма в Германия. Ще поживеем и ще видим. А вчера хусите в Йемен заявиха, че са нападнали с 2 балистични ракети и множество дронове самолетоносач на американската флота. Американците потвърдиха за това нападение, но заявиха, че няма никакви щети по кораба им. След което извършиха масирани въздушни удари по позициите на хусите в Йемен. Та там ситуацията може да ескалира изведнъж. Иначе и Израел пак започна да извършва удари по Газа. Втората фаза от споразумението между Хамас и Израел май няма да се осъществи. Както и да е, ще има ли мир или не, ще поживеем и ще видим. А до тогава живи, здрави и до нови срещи.